И здравейте хора, започва Survival Games. Iron Sword, вие го Нищо видяхте. нямам, нищо нямам. Iron Sword, вие го видяхте. Аз нямам нищо. В миналия клип, дет не го качихме, помниш ли, че двамата си издокарахме с два full Iron сета. Нищо не направих. Да. Те човек, ела да ме пазиш. Дере, колко лаги тъпия сървър. Ела ме пази, ето те. Колко лаги тъпия сървър. Идвай, Макси, идвай с мен. Нали помниш миналите честове, дете си печелихме 20 евро? Ела с мен просто. Ние сме в legit. Всичко е лесното, всичко е доста по-добре направено. Само... Вижте какво имаше само в честа. Половина инвентар храна. И каска. Добре. Единствено лагът не знам защо, но ние преди това играхме с Games и победихме даже. Обаче съм нещо... Не, лаги. Аз трима да съм убил до сега. Дере, Iron Sword. Храна имаш ли? Не. Искаш ли? Не, базикам те имам. Не много. Ето, ох, какво е. Имам. Ох, бият ме! Абе, ти с пръчката. Виждате ли ги? Ще ми се опълват. Ето тук също има един. Оп. Тук има за тебе неща. Вземам едните ябълки само. Сворда е форми. Аз имам айрон. И лък имам. Имам и стрели. За лъка. Имаш някакъв честплейт. Имам, ама един. След твоя. Ще спря да лаги. Спря. Ама къде си? При голямото дърво. Да. Спря да лаги. Добре хора, знам честове. Къде са? Доста са. Аре, отвори. Айде още едно айрон нещо имам. Имам си такъв Gold Sword. Искаш ли дърва? Изчипа талонки, бе! Какви? На ти чест, плет. Ти го взе. Аз го взе. Аз го взе. Добре, аз отивам към тия честовете, дето са хубави. Не знам, много рядко ми се случва в тия два честа да има нещо тъпо. Аре, почва кажеш какво има. Аре, аз съм фул сет вече. И аз съм фул сет. Да, и аз този чест съм намирал много яки неща. Това е доста им към мен. Чакайте, звъннат ми. По скайпа. Да, имам меч и панталони. И храна. Този меч може да ви спаси живота. Ако пак ми звъннат, ще си имаме проблеми. Тук... В другия има... Ето в този чест винаги има хубави неща, да видим. Не, да, 5 стрели. Ела, сега дойде при тебе да видиш кое има в този чест. Къде какво има в този чест? Виж мен, съм горе. Тук това провери ли го? Не съм влизал в нито на къста. В къста не си ли влизал? А в къща? Iron chestplate. Дай ми го. Искаш ли голда? Имам, дай ми го. Къде си? В една от къщите. Ох, как лаги просто... Ето, ела. Гледай го как се дойдет с хубавитите. Не се пръзни в мене! Вземи ги те, някой може да има хубав слорд. Ще ти дойда с Iron chestplate. Хайде, идвай. Искаш ли? Хайде. Няма, защото ще стане фейл, ще имаш фейл на клипа. Да, ще убия. Още Iron неща. Какви? Пътушки. Бах ти изрода. Няма ти дам паса каската, като миналия път. Аз бях с фул сета, а ти имаше каската. Аз нямах каска. Ти не ми я даде. Айде ще ти я дам, ела. Хикам си. Ела ти я дам. Дай ми меча и си супер. Аз ще го дам, ела.
Къде си, бе? Ела. Ама ти ще ме пазиш. Добре, ще падна. Дай ми твоето. Дай ми Ма, твоя не. меч, бе! Дай ми твоя Сега меч, бе! някой да ми дойде, сега само някой да ми дойде. Аз ще към спам да ги търся. Абе, ще ме изчакаш ли или не? Да, ще се. Стой. Айде, аз ако ти трябва храна, имам много. Виж сега кой има. Айде. Чакай само. Да, чест никой почти не го Само вижда. единствено, ако имах лук, имам и 25 стрели, така че. Имаш стрели? Да. Я, дай. Аз па имам. Там няма ти кидам всичките. Аз ти дадох толкова неща, гледайте, Базиката тебе само 15 имам. скръмза. Айде да ходим към спана, там не е спана. Само 15 имам, честно. Добре бе, къде е спана? Ей, много ролбаква. И ролбаква си има. Гледай, пак. На тебе ти ролбаква, на мен не. Много ролбаква. Малко лаги, ама... Е, сега ти ролбакна. Да, ролбаква. Кой има в честа? Нищо това. Аре към Само спана. ако срещна някой, не знам как ще се бия с него с този лак. Я бе. Аз спря лага. Някой умре. Да. Ай се качим горе на къщичката и да ги дебнем оттам. Добре. И ще изпираме клипа, докато не намерим някой да го убиеме. Ей сега. Убия се го, убия! Здравейте хора! Ние Хора, падаме. вижте, попадахме в едни дупки и убихме един човек! Само другия трябва да дойде. Не, ще ни телепортира на детмач, между другото. Няма скоро. Скоро ще ни телепортира на детмач. Аз чакам тук, няма съм. Добре, хора, вижте, паднахме като най-големите кретени. Значи аз паднах, за да видя, защото видяхме чест. Паднах, Честовете са такива. да, разтокнати, има няма значение, защото ние не можем да отидем, ние дори ето ми не можем. Разни се. О, да изкараме! Верно? Да. Бах ти изрода! Я, ти ме удари ме отзад. С ръка. Давай. Удря. Дай, удря. Аз малко! Удря. Давай. Он не умря. Айде. Аре, искам да направим един... О! Охо, прота. Добри сме, бе, така се излиза. Само да ти кажа, че само ние двамата останахме. Ами, Бой с Бой. ябълка. Бой с ябълка. Защото аз дадох... Я, тук искам да ходим. Никога не този път искаш да се биеме с дървен меч. Паднах капан. Пак ли, бе? Ела тука. Ела, нали има една дупчица. Ела. И влезни просто. Влизай и падай в капана. Влизай. Браво. Как са го направи? Дай Това не е капан, бе, тук. Капана. Нагоре може да си излезе. Аз се биеме, бе. То няма смисъл тук да чакам. Чакай, искам да видя къде ще ме изкара. Айде сега да видим мистериите. Да видим. О, вижте, камецата ни и такова тук. Къде си бе, Макс, бе, къде? Нагоре. Ми аз съм нагоре, ама... О, Марш, като отидем нагоре ще... И ето ни... На бати, якото място ни Аз се изкара. метнем. Аре се метнем един дали ще умрем. 5, 4, 3, 2, 1. Скок! Ти умря, аз не. Бум, умрях. Аз скочих малко след тебе. И да видим... Има ли... Поне беше як скока. Да. Ето тук двама са влезли, само да видим и другите арени. Тук се е заето всичко. Тук са И двама. влизаме във втората пак. Не, влизам. Ай И ще пусна клипа като... Добре. И здравейте! Да, бачи, втора игра има 10 човека и сега ще гледаме да избием максимум повече хора в началото още. Дере, ама то няма. Айде. Аз се наврях бързо долу. Аз намерих. Мале. Аз имам фул сет почти от началото. Аз съм супер яка идея. Добре, Бачи, гличнах. под водата. Да, във водата. Да, ще оправих се. Дай, бягай. Знаеш към кои честове. Сега се опитам да ги избия. Ето ще го убия. Убий го! Убий кучето! Убий го, бе! Няма да бягаш. Аз ще го пресрещна и ще го бутна. Сайран Сворд е. Не е Сайран. Ще ме уби ме. Верно. Да, фейл.
Фейл. Сега, аз ще се пробвам да отмъста. Убей само него, защото ще е скучно. И да е пъше. Да, той бяга. Макси, само да ти кажа, че е с дървен. Не, и Iron Sword има. Дървен. И Iron Sword има. Дървен сорт е. Видяхме Iron Sword в ръката и ме уби с него. Как ще ме убие толкова бързо? Нямаш армър. А ти уби ли го? Не умрях. Ето го, фейл, биг фейл. Човек с Iron Sword е сигурен съм на 100%. Добре, и ще се върнем като почне и следващата игра. И имаш този път малък фейл. И здравейте хора! Този път играем Castle Defense, който за първи път го играем. Да, и не знам, в смисъл играли сме го преди. Не Да. сме в отбор, карай. Този може да се подбират като си. Аре, аз съм Warrior. Да видим какво ще ми даде. Я? Аре, аз съм Hunter. И сега ще видя, имам и някакъв пикекс. Окей, аз съм такъв и ще видя само къде ще влезе на другите тапанари. Аз мисля да съм паладин. Fire Princess. Ку? Не. Или пък, не, паладин. Влизаме в Райк Касъл. Чакай. Аз влизам в Райк Касъл. Друид. Ето се, аз се бъгнах, не мога да си получа айтемите. Те влезнаха тук да камп. Хънтър, Спартман. Някакъв от моите ми хвърли полшенки за... Какво? Ти го де. Забравих номето. Пойзанки. И аз ще умра. Добре, хора, моля ви се напишете, защо когато влеземе ни дава да се телепортираме към кулата. Има огромно село. Ужасно много къщи. Ми добре, аз влизам да камп с другите. Аз просто не знам какво трябва да се направи тук. Аз съм отида. Аз отидох някъде, пък... И аз отидох някъде, телепорт към някаква огромна стена. Ето, аз виждам един. Аз не виждам никой. Ето, бият се, ама това е малко безинтересно. Еми да, защото е огромно. Миналия и Castle Defense беше доста интересен на този нещо от него. Или може и да е интересно, но ние да не можем да го разберем. Ето тук има някакъв екс. Това термито ли бе? Не, геймър. Геймър, той е Аз хак. отих между другото термито. Играхме на Castle Defense и... Той го уби. Да, и аз го убих с пойзанки. Например, само мога да бъркам в честовете. Макси, къде си ти? Аз съм си в някак май във вашето такова. Във вашия град. Ми добре, хора, спрем клипа, докато го разучим. Да. Добре, почвам. И здравейте хора. Това е трета май игра, ако не се лъжа, на Survival Games и започваме на този дял. Нищо не разбрахме от другото. Да, и лефнахме направо. Аз паднах долу. Съжаление. Нямам меч. Аз съм някъде долу и... Това. Аз съм някъде долу и тебе те чакам. Айде, да. Стрелвам един. Сега може вече да се бият, тъй че внимай. Да скачам ли? Скачай, аз съм долу. Само да проверя честовете. Скачай долу. Ето. Знаех се, че не съм спуснал. Просто скочи долу. Скачам. Гледай го, фулка! Има ми за теб. Дай. Това е назад, бе. Да се махаме, давай. Имам бутушки. Точно бутуш си имам. Там виждам един ник. Ще го бием ли? И аз го виждам, аз имам лук. Иначе го бием. Чакай да купим чест. Магмата тя, мръсната тя. Пуф, хедшот. Не беше. Пази си- Има меч. Бум. И пази си им още един изстрел. Бум. Оу. Аз го убих. Аз го убих. Magma was killed by Kick Великен of the Tree with stick. Еми, аз го
го разстрелях с лъка. Виж кой е, виж кой е, виж кой е. Какво? Стрелич? Тая. Ето метнах ти, зад мен. Чакай. Аре, ладе, ще ни... Не, вентори тук. В какво ще го подреждаш? Аз и без това нямам нищо. Чай, тук Чакай, има... не изпуснахме чест. То чест той го взе. Нали? Да. Хвърлил си чест плейт. Не съм хвърлял чест плет. Намерих си чест плейт. Ми дай ми. Ела! Къде избяга? Искате ли по водата? Има чест. Дай. Ало, мерси във водата. И го даде. Айде, давай. Трябва да се махаме от тия канали най-накрая. Ето тук мисля, че е добра идея да се махнем. От тук. Давай, нагоре. Идваш ли? Айде да ела. Чакай! Аз съм вече горе. Аз не си. Да, защото аз не знам как да се качваме по тия прости. Гледай ли как се гледаш на просто... Това скочи. Не, пази се, чакай да скочи, аз ще те пусна. Родни ме. Аре, как се. Успях. Давай. Не дей само е такова. Ей! Давай, да. Айде, на тука. Няма fall damage, това е якото. Жу. А не, тази страна не е тупата. Не е тъпата. Виж, всяка аз секунда няма да мърдам, но ще се настигна. Айде да. Ами аз слизам надолу, ако те убият не съм виновен аз. То често още ли е бъгнат? Да. Никога не е бил отбъгнат. Да, знаеш за кой чест ти говоря. Да, да знам. А, не при уния колите. Ти къде си? При колите. Аз съм като маймуна, виж ме къде си катера. Маймуно, къде си? Не виждам никакви маймуни. Не виж една грозна маймуна. Къде си, бе? Плани лиани. На планината. Маймуна. Ела тука. Трябва да намериме... И моля ви, напишете коментар дали искате да почнем да правиме survival. Добре, другото, което е, напишете кой ви е най-омразният мод. Моб. Не казвай кой е нашия. Ние си имаме общо мразен моб. Защото е гаден, това е най-гадното мод. Не издавай кой е моба. И много ви благодарим за 9 или там колко са 10 сабскрайбъра. Макси, 5 диаманта и ярен честплет. Е, гатяхката. Ама не мога да стигна честа. Е, как знаеш, че има 5 диаманта? Еми тока може да го видиш, нали, ама то почне да се махне. Ние много се отдалечихме един от друг. Yes, ето взел го. Имам и 2 стика. И аз им стика. Айде Ще къде? направиш 2 дъма меча. Да, къде си? Аз съм при ония коли. А искаш да се чакаме на спаун. А, не, там аз не хода. Идвай тука. Там има такова. Няма там. Не, ела просто при колите, защото ще се загубим, ще ни убият. Съм отдалечен от теб. Къде си то? Оф, айде добре. Върви отстрани по това. Аз ще да не на място, ще чакам просто. На спална ли си? Не. Къде си? Върви отстрани по това. По стъклото. О, по стъклото аз няма върва. Чакаме се на спална. Долу, при водопадчето, нали има една айроноградка. Не като ние, Iron Bars. Ето там, дето нали падахме. Там. Къде сме падали? Да, ама аз нямам меч, това е лошото. Нищо ти тичай, то няма никой. Да, бе, да. И сега някой ще ми излезе с ръка, с някаква яка броня и ще ме спука. И ти имаш айрон честплейт. Да, ама имам... имам запалка, това ще ми спаси живота.
Как ще ги палиш тук, не може? Може. Ето, да, съм там. Айде, идвай. Къде си? Еми там. Крафтинг. Къде там си, бе? Къде там? Меч, diamond меч. I have a diamond sword. Свод. Нали, знаеш, че има оная, нали, спауна и там падаме в една вода. Да. Еми там те чака. Кога отида до там, бе? Нали беше до количките? Еми бързо. Чакай малко, аз трябва да обиколям много, защото бях на едно далече на стенци. Добре, ще ходя да търся често. Кажи ми кога си там. Гад яките роботи. Гащи... Дори някой да ти излезе, ако ще е с фул лайна броня, бе. Не, ако се бие по-добре на ПВП от мен. И ако има дъма меч и той. Не, той няма да как да има. Може, защото не. Да, бе, човек, аз съм наминал 3 пъти по 5 дъма и си направих дъма след път. В смисъл, честплейт и гащи отделно меч. Айде бе, чакам те, давай. Една каска ми липсва, аз имам такова. А тук има крафтинг. Ще направя просто една фут. Так. Трябва да прескоча една ограда. Не те виждам аз. Ама аз съм на превършване от храната. Май ти виждам, Ника. Виждам те. Give me to me my diamond sword. Sword, my diamond sword. Не пей. Няма та. Снете я тази песничка много яка. Ето ти. Стрели, нали имаше лук. Да. Чакай само. А сега представя да сме само двамата. Толкова ще садна, че съм ти дал този меч. Не, Батман. Знаеш за кой... Батман, че толкова играхме преди. Знаеш за кой Батман ти говоря. Ама ние пък сме... Нас не мютнаха. Да. Ама и той... Спамихме AO Castle Defense. Ама и той спами, па нищо не направих. Кой? Той. Я ме бий с птичка. Ще те бия с... Я искам да пробвам нещо. Ама ако те запаля, не съм аз виновен. Не мога тук да паля. Искам да пробвам дали мога да те запаля. Ела. Скачиха ми запита. Еми, аз те следвам. Ела тук, бе! Ай, пани ме. Ела, искам да пробвам да те запаля. Не, паднах. Не, речина ми. Да, релоудна, такова. Ела, моля те. Аз падах. Не, моля, робатко. Не, май не мога да паля. Не мога. Ела да гледаме за тоя. Аз паднах. Умрях. Ето това е тъпангьос. И добре, хора. Сега ще изчакаме Флем да убие онзи и ще е края на какво. Да ти взема бронята най-добре. Ето, да, ето. Гроба. Гроб абсолютен. Сега ще му взема лъка. Защото съм гадняр. Гледай колко храна е имал. И където е Батман за Бога? Спирам клипа, докато не го намеря. И хора, намерихме го. Изчадието. Го там долу. Няма си показвам диамантения сворд. За да не ми бяга. И сега ще пробваме да го убием. Ето му Ника, долу. Ето го, Батман. Кой е по-добър с лъка? Кой е по-добър с лък? Кой е по-добър с лък? Кой е по-добър с лък? Той май няма меч. Абе, бой, бе! Ще ме убие. Да, бе. С лък ще ме убие. Бе, бой, бе! Няма да те. Има дървен меч. Просто го разкатах. Разкатах го. Това беше от нас. Ела до мене. Къде си? Ела до мене. Секунда. Не съм в сървъра. Добре. Влизай. Сега влизам, хора. Просто... Ето така 2 пъти да ме убие. Виждате. Стрела в главата. Сега го търсим. Кой търсим? Тебе. Чакай. И като Макс дойде ще пусна пак клип. И дами и господа, завърших на клипа, искаме да...
Не мога. Искаме ето тук да завършим клипа, ама той нещо не може да остане. И сега ще му следиме опитите за качване. И 3, 2, 1, почва се. Айде. Това ще бъде дълъг клип. Айде. Не. Това е много трудно. О, Браво. добре. О, Джампър от първа класа. вижте го това как се качи. Айде. О. И сега, всъщност и той се качи преди мене, Ти ма сега не падна. мога да се качи на това. Давай, падай. Не, давай, качи се просто на това. Чакай, Не може на фенса, не мога да се качи. можеш, Не мога. можеш. Не мога. Малко му. Не можеш, трябва да се качиш направо на фенсовете. Виж сега, виж прото от първия път. Виж ме. Как на фенсовете направо да се качиш? Може да се качиш на фенса, просто ела тук. Айде пътни да те видя колко е. В смисъл не, пътни на това, бе, тъп! И айде сега не може на фенса. Може. Айде сега стъпи тука долу и скачи на фенса. Чакай. Чакай сега. Не става? Малко е невъзможно. Не се качи просто на фенса. Ето, виж ме мене, от първия опит винаги. И ще се върнем като най-накрая успее и той да се качи. И здравейте, YouTube! Сам ще завърша клипа, защото Макси Лейн трябваше да става от компютъра и поради ред причини. И чао, сабскрайбвайте, лайквайте, пишете коментари. Моля ви да напишете коментар, 2 или 3 или повече. И до следващото видео.